салата с печени чушки, сирене и кисело мляко. Познатите продукти в традиционна комбинация създават чудесен вкус, а ярката окраса на салатата с жълтък и зеленина – добро настроение. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Истинско удоволствие за сетивата. Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.